Здравейте, ето ме отново, този път с включване от магазина. С това кратко видео просто искам да ви дам една нова идея, как може да си промените някаква стара захвърлена мебел от мазето или в дома ви. Просто идеята ми е да не изхвърляте старите мебели, от тях може да станат много хубави, модерни и качествени неща. В случая имаме ето този скрин. Има много хубава фурнир тук, затова съм свалил лаковото покритие и смятам да си остане така. Просто не съм решил още дали ще го умасля или ще го намажа с вакса. Ще реша в последствие и ще видите какво ще стане. Другата част, понеже е доста компрометирана, смятам да я боядисам с един много хубав цвят на Fusion, казва се Byberry. И по този начин ще стане едно хубаво, красиво сиво-зелено и в средата ще изпъкне красивия дървен фурнир. И така, ще запазим стария дух на скрина, ще му дадем малко и модерна визия. И ще бъде прекрасен за всяко едно кътче в дома ви. И като TV шкаф, и в спалнята, като тоалетка, и където решите да го сложите. Сега ще започваме и ще видите какво ще стане. Започвам първо с грундирането. Както знаете, Fusion трябва първо да се сложи, при боята Fusion трябва да се сложи първо грунт. Ще ползвам валячето за страниците и за големите части, защото искам да стане гладко и по-модерно. Ето така. Една ръка грунт е достатъчно. Готово. Другите части, като ето тук ръбове и работи, ще се минат с четката. Ето така. Сега, това е дървена мебел, която доста добре има и лаково покритие добро, и отделно е дървена, може да не слагам грунт, но за да стане по-здраво и за да ми е по-сигурно, все пак я правя за себе си, винаги слагайте грунт. Няма да ви покрепчи, няма и много да ви забави. Ето така. Кръчетата долу също слагаме. За боядисването ще ползвам тук кръгла четка, за да стане по-гладко и по-хубаво. С тази е малко мък. И така, го грудирам целия и после боядисване. Започнах с боядисването. Ето виждате как хубаво покрива цвета. Задължително ще трябва и втора ръка, за да стане по-добре. По-равно, по-гладко. Ето тук, за да ви покажа колко с кръглата четка, колко хубаво, бързо и лесно се боядисва кръчето. Ето виждате ли, готова е. Сега вече, тук за тази част, която искам да е по-гладка, ще си ползвам валячето. В ъглите ще трябва четката да мине. Дори да е покрило хубаво, пак ще мина втора ръка, за да стане по-гладко и равно. Извинявайте, но влезна клиент и трябваше да прекъсна. Ето тук така. Сега си минаваме лицата от валячето.
мина и отгоре, и от другата страна. И след това минаваме към фурнира и чекмеджетата. Минах втора ръка, стана перфектно, както виждате. После близко ще покажа. Сега за челата на чекмеджетата се спрях на Fusion масло, цвят орех. Защо? Защото тук този ръба беше много светъл, исках да е малко по-тъмен и съответно виждате колко хубаво става. После по-близко ще ви покажа. Виждате, там не съм мазал, тук е намазано. И сега ще ви покажа как се маже масло. Не е някаква философия. Трябва да имате един парцал и с четката намазвате навсякъде, където трябва да бъде умаслено. Ето така. Ето така. И сега с парцалчето отнемаме излишното масло. То самото дърво си поема толкова, колкото му трябва. Ето така. Сега ще продължа и тук надолу. Малко малка четка взех, аз слушкам да пробвам и си продължих с нея. Нищо де. Важното е, че няма много да мазаме по чекмеджетата и стана едно чекмедже. Виждате колко хубаво стана. Като сложа сега и дръжките, ще бъде перфектно. Може и тук да боядисам със същия цвят последствие. Ето така. Виждате ли колко добре става? Но ще го видите накрая, крайния резултат. Ето и финалният резултат. Мисля, че много добре се получи. Много хубаво се комбинира орех цвета с By-Berry зеленото на Fusion минералната боя. Ето виждате. Това е една малка и бърза идея как да си подновите старата мебел и да направите отново годна за ползване. Сега може да се ползва и като шкаф за телевизор, за много неща, тоалетка в спалнята. Надявам се да съм бил полезен и, както винаги казвам, до следващия път. Чао, чао!